Красив и ароматен козуначен венец. Мек, пухкав и с неустоима плънка от масло, кафява захар и канела. В купичка смесете половината от леко затопленото прясно мляко, сухата мая, една супена лъжица от захарта и 2 супени лъжици от брашното. Разбъркайте и оставете сместа на страна. В касерола смесете останалото прясно мляко, захарта, солта и краве маслото. Загрейте на среден огън, докато маслото и захарта се разтопят. Пресейте брашното в голяма купа и към него добавете млечната смес, активираната мая, яйцето и ваниловата есенция. Омесете меко и гладко тесто и го оставете да втаса. Междувременно смесете продуктите за пълнежа, меко масло, кафява захар и захар с канела. В тасалото тесто разточете на правоъгълник и го намажете равномерно с ароматната плънка. Навийте на руло и го разрежете по дължина с остър нож. Двете части преплетете на стегната спирала и оформете венец. Оставете венеца да втаса още около час. Изпечете го в загрята фурна на 170 градуса за 30-40 минути.